Изморихте ли се? Не. А искате ли сега какво първо? Ще играем или първо ще ядем? Ще играем. Добре, ще играем. Когато си тинейджър, си мислиш, че целият свят се е втренчил в теб и е страшно важно да изглеждаш като манекен или манекенка, за да бъдеш оценен високо. Обаче аз съм много некадър. Почти никога не съм играл. Ще научи ме. Добре, кое е най-важното, което сега ще ме научиш? Еми да може да ричиш топката като хората. И започваш да правиш какво ли не, само и само да заприличаш на всички останали. Дали е нужно, дали не е по-добре да бъдеш такъв какъвто си, или пък да правиш нещата умерено, така че хем да си самият себе си, хем да се чувстваш добре. Всъщност, как се казваш? Мартин. Ами ти? Димчо. Вие така сте малко по-едрички. Какво играете? Врата ли сте? Какво правите? Не, централен нападател. А ти? Защитник. 13+, ще отговори на тези и още твои въпроси. Ти ли си централен нападател или заставаш на вратата, пазиш и никой не може да ти вкара нищо? На вратата и съм железен. Не пробиваем. Никога? Никога. Изморихте ли се? Малко. Мен ми се раздумка така сърце. Аз толкова не съм тичал. Толкова отдавна. Добре, сърцето. Добре ти е сърцето. Всеки ден ли риташ? Почти. Двамата заедно с клас. Мен ще стане ли футболист? Може би. С малко повече тренировки. Ще ме тренирате ли? Кери, моля те, дай. Дай, моля те. Ето. Ще ми дадеш после малко и на мене. Каза се, че не е много важно това колко килограма си. Кой го каза? Тя го каза, искаш да тренеш и с нея. Тя каза, че иска да отслабнеш. И ще се постарая. Ще постараеш за нея. Значи всъщност едно момиче е причина, която може да накара. Да, сигурно си. А до сега ти колко приятелки си имал? Две. Те карали ли са те да отслабваш? Не. Те те харесваха по какъв? Тогава не бях толкова пълен. Дръж шишето! Винаги ли си около него да му подаваш шише? Не. А ти би ли го избрал, примерно, за приятел? Като приятел, да, но вече повече не. Защо? Като човек ли не ти харесва или заради малко това, че е по-пълен или какво? Не. Има ли си пълно гадже? Не. А смяташ ли, че си имаш или? Не знам какво. А представи си сега твой идеал за момче, сигурно си имаш някакъв идеал. Характерът е прекрасен, обаче така малко по-едър, но 160 кг. Ще го накараш ли да отслабне, за да те спечели? Сигурно, не знам. Защо? Не знам. Това важно ли е за теб килограмите? Не много, но да. Не знам, браво. Харесваш ли си такъв какъвто си? Да, но бих пробвал да съм малко килограм. Видяхме, че момичета така малко са на... И да, и не, ти за момиче би отслабнал. Колко горе-долу? 10 кг. Само 10? Може и повече. Но кое... Ти добре ли се чувстваш все пак така? Да, но бих опитал да съм. Ами ти добре ли се чувстваш? Еми, казано, да. Аз чух от твои приятели, че през последните месеци си отслабнал малко. Да, 15 кг. Гордееш ли се? Еми, не. Продължаваш ли? Сега съм в пауза. Как пауза с шоколади? Ми да. Обичаш да ядеш сладко? Да, много. Отслабнал си 15 кг, а ти 10. Бихте ли ги дали на някой? Ми да, на нашия любим режисьор. На кого друг, освен режисьора? Еми на някой човек от нашия клас. Какво би дал за 50 кг по-малко? Еми, примерно една седмица от живота си. Чувствам се добре така. Т.е. предпочиташ да си останеш една седмица повече и така както си сега. Да. Ами ти? Всичко бих дал. Би дал всичко за да... Ми да. Той не би дал нищо. Той би си останал така за една седмица повече живот. Той обаче би дал една седмица, за да е по-слаб.
Вие преценете кое е по-добре за вас. Аз също се харесвам такъв, какъвто съм.